Откога не го купувате сам за мен? Ало, апарата? Ало, трябва да чуеш нещо. Добре. Можеш ли да пуснеш на висоговорител? Мога, но само да не ме баннат. Няма. Later. Злодейски смях. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Това е най-големия уи. Най-големия уи на планета. Апарата иска да бъде мадара, но не може да бъде мадара. Окей, как две деца в чата ми просто се зарибяват. Единият трова, че е жена. Единият каза, аз тровам и съм мъж, и другия каза, знам. Търчите, майко! Скандални чатове. Това става в паралички, чата може да се случи. Виж сега, чат, ако харесате, ако Боровец ви е любимата вафла, буквално Девин ви е любимата вода. А ако Девин ви е любимата вода, най-вероятно нямате приятели. А ако нямате приятели, що не станете съб в Twitch, смисъл. Тук сме само такива хора. Приятно ми беше, пара. Добре, чат, ако отидете в Patreon на Цанов, може да видите, че ранковете му в Patreon са бронз, сребро и шампион. И тези иконки може би ви се струват познати. Това е, защото това са ранковете от League of Legends. Кой е другият човек, който има Patreon в България? Голям Patreon. Точно така, Костадин Костадинов, лидерът на партия Възраждане, който също имаше Patreon, но явно е бил затворен, но има ето този скриншот. Тези иконки всъщност са Dota ранковете. Така че, както хората воюват дали Dota или Лига е по-добра игра, по същия начин имаме Цанов срещу Костадин Костадинов. Аха. Да, чат, играта е хубава да експлорвате, да знаете. Харесва ми да експлорвам играта, да. Благодаря на Алекс и на Ивка, защото се справиха наистина много добре. Абе, справиха се последни. Искам само да кажа, че Алекс започна с много добра стратегия и тактика за разплитането на въжето и следователно другите също видяха и започнаха по същия начин. Чат, как да си хванем жена? Гледате, топ тир туториал. Те отивате при вашата половинка, която искате да забиете. Казвате, хей, нека си бъдем приятели. И после, нали, като мине някакво време с приятели, един ден трябва да отидете и това, дето той обяснява да вика бам! И е така. Ето това. Значи, отидете и казвате. Хей, как си? Имаш много хубави бузи. Как се казва това чудовище, чат? То е най-лесното от всичките. Ама той мама пресрещна ли бе, брат? Ало. Гаден, мръсен, гнусен агресор. Как можеш да биеш животното? Веднага да го дигнеш, да му се извиниш, да го цункаш? Как може? Той е с тежката победа в момента, бе, ей! Да бе, Саша, ти да го цънкам и да го гушна и от такова. Какво значи? Милата ми банда! Чат. И това не си идиоти, приятелка. Ето. What the fuck? Исках да падна, да се чуи. Чакайте, чак. Да, втори опит, окей. Ей! Как си? Много си висока. Четох наскоро, че има учени, които в момента работят на това да направят истински Cat Girls. И нали знаете, че ако учените actually успеят да направят начин жените да им растат опашки и уши на котки, в един момент да бъдеш жена без опашка и уши на котки ще бъде страшен нърв. И няма да си я мериш мъж. Защото ако аз имам избор между жена с уши на котки и жена без уши на котки,
Айде. Ма ти хем си 16, хем си възбудена. Какво се случва? Слушай, много Абе, Боринка, я кажи според тебе, тези всичките рози дали ще накарат БПТ да изглежда червено на картата. Даже дори брегът да изглежда червен. На коя карта? Като цяло на картата. Като... И брега да бъде червен. Червен бряг. Сега схващаш? срам за червен. Червен. Ме чака, Ама виж, Боринка. Боринка, слушай, червен бряг. Не ти ли звучи прекрасно? Като тук с човек, който съм изгонил и ми говориш война. Като град на мечтите, не ти звучи като град на мечтите, червения бряг. Айде червения бряг. Я. Кичека червен бряг, айде! Фанта или наркотици? Наркотици винаги. Фантата е направена от нацистите и затова не трябва да пиете фанта. Това трябва да го клипнете. Значи за тези, които не знаят, фанта е направена защото... Фанта е направена защото Кока-Кола в Втората световна война няма право да праща сиропа си за създаването на кола в Германия. Затова нацистите използват остатъци от обелки на портокали и създават фанта. Затова фанта е направена от нацисти и вие не трябва да я пиете. Янис, ако гледаш това, Янис е човек, който ми подари тази камера, чат. Ако гледаш това, грижа се за нея. Дани Фантома не е готин, моля. Аз никога не съм го гледал, за какво се разказва? Не е ли после някакъв супергерой, който му се сменя косата? Ти пичаш на баща му, провери го. Ще е някакъв дебел са, нали? Чат! Как Дидо Ди пресича улицата, гледаш? Как Дидо Ди ходи през нощта? Дида, type of guy, когато има такова миризма от пай и той почва да лети като в карта. Да, Дидо Ди е kind of guy, когато има миризма от пай, да лети. Кой всъщност изтри порно секцията в Дискорда ми? Кой изтри порно секцията в Дискорда ми? Ще го намеря. Ще те намеря. И тогава ти ще бъдеш умъртвен. Публично умъртвен. И си бисер. Това беше от мене. Благодаря страшно много, че бяхте тук с мен до толкова късно, толкова много хора. Означава много. И не забравяйте, всичко го правя само заради вас и само заради вас. Само заради вас и парите, които ми давате. Така че станете член. Ай, чао. Къде да спра стрима? Няма ли ми донейта да човек? Трябва пари да ям. Бра.